Както знаете, има много държави по света. Има големи, има малки държави, което всъщност е съвсем нормално. Но има държави, които всъщност имат много дълбоки и скрити тайни, които на пръв поглед ще ви прозвучат доста странни. 100% някой ще каже, че държавите няма как да имат тайни, че всичко е изложено черно на бяло в интернет пространството и че всичко се говори по медиите. Но има едни тайни, които се пазят много стриктно и много секретно. И именно днес в този видеоклип, приятели, ще споделя с вас хора, които са разкрили много пазени държавни тайни. Сигурен съм, че видеоклипът много ще ви хареса. Ако и вие сте на това мнение в края на видеоклипа, бих се радвал за един лайк, един коментар и защо пък не абониране с камбанка. Качвам по 3 видеа всяка седмица. И нека да спрем до тук и да започне видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели! Държавата е сложна организация с много задачи, от които зависят животите на хората. Както всяка една сложна структура, и държавата си има много строги тайни, които е по-добре гражданите да не чуват за тях. Но има хора, които мислят по друг начин. С вас е Ханио Пая и днес в този видеоклип ще споделя с вас за 8 човека, които са разкрили скрити държавни тайни. Преди да започне видеоклипа, искам да споделя с вас, че видеоклипа е направен изцяло с информативна цел. Приятно гледане! Бенджамин Франклин. Може би ще се очудите, когато научите, че един от създателите на Съединените американски щати е бил сред първите, които са разкрили именно такава тайна. През юни 1773 година, благодарение на Франклин, Томас Хътчинсън и Андрю Оливър, високопоставени чиновници на колониална Америка, са публикували в Бостонски вестник. В писмата, изпращани между Хътчинсън и Андрю Оливър, са се обсъждали новите ограничения и данъци, които Англия е планирала да внесе на територията на Източна Америка. Приетото решение от английския парламент е докарало до многобройни протести, като най-популярното от тях се остава Бостонското чайно парти, послужила за започването на войната за независимост в Америка. И именно Бенджамин Франклин разкрива тези писма. Мордехай Вануно. Това е техник и разработчик на ядерни оръжия за Израел. През 1985 година той е видял своята фамилия в списъка с уволнените хора, след което докарал своя фотоапарат. Заснил е всичките си проекти и разработки в ядерния център, след което е излетял зад граница, където е дал интервю на големи медии. Той е предоставил детайлни снимки и информация, след което една от най-големите британски медии е споделила статия, свързана с него, след което целият свят е научил, че Израел разработва свое собствено ядрено оръжие. И веднага след направената новина той бива отвлечен от израелските спецслужби и са го върнали обратно в страната, където е осъден на 18 години лишаване от свобода за държавно предателство. 11 години, от които той е бил в строга изолация. През 2004 година той е излязъл от затвора с редица забрани. Едни от тях е, че не може да напуска страната, не може да общува с журналисти, да използва смартфон и интернет връзка. Марк Фелд. В миналото Марк Фелд е бил специален агент и заместник на директора на ФБР. От 40-та до 80-та година на 20 век е заемал една от най-високите длъжности в ФБР. Марк анонимно е предавал информация за много важни държавни тайни на репортерите от The Washington Post. До такава степен се е прикривал, че е нямало как да го забележат. Имал е специални псевдоними и много тайни. Именно заради действията на Фелд инцидента Watergate е станал достояние за обществеността и е повлякло със себе си и оставката на президента на САЩ, Ричард Никсън. Дълги години Марк е отричал своето съпричастие към този инцидент и през 2005 година той се е признал, че именно той е бил тайният информатор. На въпросите каква е била причината за неговата шпионска дейност, той е отговорил, че не е можел да гледа как Никсън използва ФБР за своите политически цели. Даниел Елсбърг. Той е бивш военен аналитик. През 1971 година Даниел е предал на журналистите от Нью Йорк Таймс много секретни документи относно отношенията между Америка и Виетнам. По-късно този документ става известен като документа на Пентагона и е получил широка популярност сред обществеността, тъй като информацията не е била особено приятна за висшето ръководство, свързано с войната във Виетнам и неговата предистория. Даниел е бил арестуван и осъден на 115 години лишаване от свобода, но поради широката подкрепа от обществеността той е бил оправдан.
Франк Серпико. Той е бил офицер в департамента на Ню-Йоркската полиция. Разкрил е най-мащабната корупционна схема в полицейските участъци през 1971 година и е започнал да работи сред полицаите под псевдоним, като по-късно през годините разкрива една от най-големите схеми за рекет в бранша. Франк е давал подробни отчети и анализи, доказващи правдоподобността на неговите думи, но неговият глас не бил чут от голямата публика. Тогава той се е обърнал към журналистите от Нью Йорк Таймс, след което на главната страница на всички вестници се е появила новината: корупцията в департамента на полицията в Нью Йорк. Това е принудило кмета на Нью Йорк да създаде специален департамент за борба и разследване на корупцията. Карън Силквуд. Карън е американска активистка и възможно единственият човек попаднал под въздействието на химически елемент плутоний, и за съжаление историята няма щастлив край. През 1974 година тя е проверявала нормите за безопасност в завода за плутоний в Оклахома. При проверките тя е забелязала многобройни нарушавания на нормите за безопасност, в това число и облъчване на персонала с опасни отделения. Също е забелязала неефективната работа на машините в завода. Карън е дала показания на Комисията по атомна енергия на САЩ. След проверка от тяхна страна, дозиметър е показал в тялото на жената облъчване, превишаващо 400 пъти нормата. Малко по-късно плутони са били открити и в нейните бели дробове. И учените са изпратили на дълбоки изследвания в Националната лаборатория. След проверка на нейния апартамент от комисията са забелязали опасни концентрации от плутони, които не са били наблюдавани нито в нейния автомобил, нито сред колегите й. 13 ноември 1974 година тя е имала договорена среща с журналисти и репортери, мотивирана да даде интервю за нарушенията в завода, но по пътя, по лошо стечение на обстоятелствата, тя е катастрофирала и починала. Всички документи, които са били при нея, са изчезнали безследно. Линда Трип. Линда е била сътрудник на Министерството на отбраната през 1995 година. Именно благодарение на нейните показатели се е развързал огромен сексуален скандал с президента на САЩ Бил Клинтън с неговата асистентка в Белия дом, Моника Левински. Твърдяло се, че по това време те са имали тайни любовни отношения. Моника Левински и Линда Трип са били приятелки и именно заради това тя често е споделяла своят любовен живот с нея. Освен това, Линда също по това време се е занимавала с прослушване на разговорите между Клинтън и Моника. По-късно Моника разбира, че е съдена и по всички възможни начини тя отричала да има нещо общо с президента, при което Линда е предоставила аудиозаписите. Това е докарало до огромни последствия за Бил Клинтън. Стигнало се даже до импичмент и огромна глоба за лъжливите показания в съда. Едуард Сноудън. Едуард е бивш агент на ЦРУ, който през 2013 година е предал на журналистите секретна информация относно тоталното наблюдение на американските спецслужби над всички граждани в света. По думите на Пентагона, той е откранал почти 2 милиона файла, които са били значими за държавата. Най-важните и най-нашумелите са били сведения за проект Призм. В рамките на този проект се е говорило за наблюдение на над 1 милиард хора по целия свят, с помощта на над 35 страни по целия свят и с помощта на модерните съвременни технологии. В програмата Призм вземат участие най-големите технологични компании, които са популярни на всички ни. След публикуването на данните, Сноудън е бил обявен за издирване. Той се е скрил първо в Хонг-Конг, а след това и в Русия, където е получил политическо убежище и където се намира до ден днешен. Кои от тези държавни тайни ги знаете и кои не? Бих се радвал да прочета вашите коментари. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие, приятели. Ако видеоклипът наистина много ви е допаднал, бих се радвал да го споделите с ваши близки приятели и роднини. Ако искате, може да го споделите и в вашите социални мрежи. Бих ви бил благодарен. И също така не забравяйте, един лайк и абониране с камбанга. Качвам по 3 видеа всяка седмица. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube, много интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!